Искаше любов, ето ти любов. Драги зрители, здравейте! Намираме се на покрива на столичен мол, буквално. Днес Ванчето и Тони Стораро снимат клипа към своето дуетно парче. Здравей, Ванче! Здравейте! Радвам се, че ни поканихте да отразим мейкинга. Студено ли ти е? Ами вече ми е студено, защото от един час снимаме тука. Много духа. Имам проблем с очите, от вятъра. По-чувствителни са ми очите, ама все пак винаги си има... Да, това са рисковете. Кажи сега, определено изненадващо този съвместен проект. Моето огромно желание беше да направя дует с Тони Стораро и нещата се случиха. Като има желание от двете страни, Тони няма нужда да казвам, че е един от най-добрите, всъщност най-добрия човека глас на България. Вие сте си приятели, познавате се отдавна? Ами, той с Дамян се познава от по-отдавна, с мен от по-отскоро, но пък така паснахме си и аз адски много съм му благодарна. Той знае, казвала съм му, че няма как да му се отплата за този жест, който направи за мен. На него песента му хареса адски много. Това е кавър на Василий Скарас, песента. Аз я избрах, харесах я, предложих му я, той я хареса много, много. Мариета написа текста. Прекрасен текст от Мариета Ангелова. На финала сме вече, последната стъпка с клипа. Надявам се, Николай Скерлев снима, надявам се вече с клипа да цялостната визия на песента да... така да може да стигне до сърцата на хората и да ги разтърси, защото текстът е хубав. За... Наистина е да. Мелодична, лирична да. Песен. Пожелавам да се хареса от зрителите, сигурна съм в това. Ами дано, смятам, че ще е интересно като колаборация между мен и Тони, защото аз съм нов изпълнител. Той си е тежко си стои на сцената. Паснаха ли си гласовете ви? Струва ми се, че да, но ти ще кажеш. Ами смятам, че да. Аз изцяло се доверих на Тони относно самото изпяване на песента, начина на пеене. Той ми помогна много. Беше с мен в студиото. Аранжимента, той си го пое, в смисъл, имаше идея как да се случи аранжимента. Даниел Ганев направи аранжимента точно по препоръки и желания на Тони. Ето ги личният гримьор и фризьор на Ванчето. Здравейте, момчета! Здрасти! Отново се грижите за прекрасната визия на Ванчето. Какво, защо реши да гримираш точно по този леко пушен начин днес? Защото първия вариант решихме да бъде леко пушен, втория да бъде малко по-тежко пушен. А това кой вариант е? Това е първия. Лекия и заради жълтата рокля решихме да сложим малко по-цветно коралово такова червило по-залязото да става. Това ли са тенденциите за предстоящия сезон? Те тенденциите са според визията, според човека, според нейното лично излъчване, в смисъл тенденции. Според мен това е от и вас, така я видях и тя се хареса. Аз да. Му се доверих. Между другото, за първи път работи сега с Цети и съм доволна съм много. Очарована съм. И аз. Подмазвайте. каза Дамян. Добре, защо реши да направиш на Ванчето такива нежни, разпиляни, духнати и небрежно от вятъра вълнички? Ами, аз мисля, че на Ваня точно това и отива. Опитали сме се да я покажем в най-женската и светлина. Нали, според мен на нея отива да бъде женствена, да бъде свободна, да не е нещо строго прибрано. Мисля, че и цветовата гама и отива. Нали, променили сме косата, вече не е руса като преди. Сега е малко по-тъмна, гоним един по-американски стил коса, нали, по-моделски. Тя е красива и мисля, че и отива и стои добре. Да. Харесваш се. Бутушките снимате ли? Да, харесвам се. Нека да снимаме и бутушките, драги зрители. Аз съжалявам, че не ги снимат. Не ми казвай, че ще участват в клипа. Еми не, за жалост, клипа, нали, визията на клипа не позволява им, че с удоволствие би ги снимал, защото така ми отиват ми на тена. И на роклята ти отиват. Да. Покажи малко от роклята. Еми, мене ми е... Погледнете, драги зрители, погледнете какъв разкош. И гръбчета може, и гръбчета. Бесово, високи токчета са. Вау. Любима е мъвте, и разби живота ми безвредне. Чия беше идеята Ваня и Тони Стораро да запишат дуетно парче?
Сега, доколкото аз имам спомен, ние сме си говорили с Ваня за не и за Тони Стораро преди много време. Още може би самото начало, но тогава не е бил момента и смятахме, че трябва да изърви един път, в който след това да разговаряме с него и да направят нещо съвместно. И мисля, че наскоро стана, може би преди месец, да истина ден, много бързо се случи дуета, избрахме песента, Тони я хареса, направи текста Марията, много бързо го направи, буквално за една вечер, ако не се да. Тя имаше даже някакъв приготвен текст, примерен, преди това сглобиха текста за една вечер и с Тони записаха се два дена, в рамките на 20 дена и ето сега снимаме клип. А защо не ти, а Тони? Или викаш вече зрителите? Не мисля, че по-скоро това... Тоест, аз съм си интересен по друг начин, може би. Аз съм по-скоро шоумен. Никога не съм се приемал за певец. Пея така за удоволствие. Тоест, с желание, но колко мога, това е друга тема, нали? Можеш. Да, колко мога, това е друга тема, докато Тони е класа. Аз смятам, че това е най-доброто в България като мъжки глас, който може да направи дует с Ваня. Безспорно, неговия диапазон и тембър са... Да. Значи говорим хубав, плътен мъжки глас. Mm-hmm. Стораро, няма друг. Нали? И затова ако ще вънчите. Да, виж сега, в интересна истината, знаеш, в предната песен пък имаше участие и Азис. Да. Нали? Пак... Да. Супер колегиално, страхотна помощ, откликна на секундата, което аз много благодаря, Васе, благодаря ти, приятелю. Тони също откликна и смятам, че Ваня от тук напред няма накъде. Това са хората, с които тя може да прави, как го казвате? Колаборация. Колаборация. Да, колаборация, да. До мен е Тони Стораро, здравей! Добър вечер! Как е работния процес? Както винаги. Дълъг, изморителен? Нормално. Клиповете за тези 3 минути, които се излъчат после, снимаме по цели дни. Не само, може, прямо и ден не стига. И даже по 2 дена, така че аз съм свикнал да ми прави впечатление, но този път казах на Ваня, не, снимат нея така повечко, аз като мъж да си спея песента, защото все пак хората обичат да гледат красивите жени, тя е много красива и нека да я гледат. Тя да изпъкне на видеото. Разбира се, аз като по-голям, така правя едно джентълмънство пред нея. Как дойде идеята да запишете дуетно парче? Дамян предложи. Каза, че има много хубаво парче. Били пял с Ваня. Аз много обичам да помагам на младите певци и певици да изпъкват, да тръгват напред. И никой не подценявам дали е млад, дали е стар. И за мен, ако песента е хубава, ако проектът е хубав, нали, прие го с най-голямо удоволствие. Но колеги, колежки имам, които искат да направят с мен дует. Така че, като намерим подходящата песен, с всеки един човек, всеки една колежка и колега, не казвам, фирмите, нали, окей, влияят до някъде, но приятелството, колегиалността между колегите, когато е на лице и когато се видят, че те се обичат и се уважават, защо да не се правят такива проекти. Отново песен по гръцка мелодия. Това съм аз, това е Тони Стораро.